видео с RTM Go. Да не забравяйте да се абонирате за моя канал и да щупите лайка. Също така да се абонирате и за RTM Go. Също така да последвате един приятел, който тук говори в TikTok, Zulu Edits. Много хубави едити прави. Може също така да последвате и мен в TikTok. Казвам се Vladi.mbappe. Приел съм, бе, брат. Не, брат, никога не ядих баничка. Може в твоя канал да е първото CS видео, на мен не е трето. Да не ни обвинявате, че сме слаби и двамата не сме играли CS от супер дълго време. И може да сме малко... Ето, тук съм. Добре, хора. Много се радвам. Това... Да бе, на CS? Абе, коментирайте, че искате. Коментирайте, искам. Защото ние не сме Shadow Hex. Или Andy Studio. Ето го и то, гей. Добър ден! Привет, пупсик. I'm gonna play public game, brother, yay! Айде, давай. Давай, mid. Middle is clear. Bobby, clear е. Боби, нашия ли те уби, бе? А, не. Той уби нашия. О, те са двама. Това е проблема. Брат, лагва ми! Ако трябва, ще ти пратя видеото да видиш как ми лаги. Буквално не знам, но последните дни нещо много ми лаги CS-а. Хора, искам да видите от предишните ми видеа, че не ми лаги, а сега искам да видите какво е. Да
се скъсаме от снимане. Боби, обещавам. Кики, тук да не смети Shadowhex, Sandy Studio, тук да не... Кики, тук да не смети Shadowhex, ако направим 5000 лайка, той че Shadowhex има 500. Аз съм с 0. Боби, аз съм с 0 кила и 3 демидж. Добре се справям. 0 и 3 демидж. Много добре се справям. И 2 умирания. Боби! Значи хора, моля ви се, не дейте да спамите в коментарите с Master Hacker слаб си. Да, слаб съм, да, знам го, не трябва да ми го повтарят. Абе, те сега да не отидат Б. Боби, те сега да не отидат Б. Аз съм Б. Добре, сега малко ми се поуправи. То кемпи палас, Боби кемпи палас. He's camping in palace. Бате, то пича, какво се прави на добър, бе? Гледай го, гледай му мерника. Това е по-голямо от главата на човека. Бате, Боби, виж му мерника, моля те. Не. Да, защото свърши времето. Скаутче. Взех си го. Да, разжив. Аз си взех такова. Аз си взех скаутче. Че нашия го дропна и... Аз за да не харча пари. Не, че ще ни баннат каналите. YouTube ще ни баннат. Няма ли YouTube да ни баннат? За тако с думи. Брат, ако... Как не го уби, ако не е тайна? Брат, нямам търпение да си преинсталирам лаптопа, да спре да ми лагва и ти казвам, правя ги хъркинг мейкингс. Наша колко е слаб!
Хайде, верно обаче. Аре, Боби, какво купуваш? Хайде, аз купувам. Сукаръш! Накъде? Да бе, що? Тук що да не би да ме нарече слаб? Напротив! Брат, като играх на брат ми на компютъра като малък тайно, това ми беше оръжието, с което играх винаги. И винаги ми е било лесно да играя с него. Ай, убиха ме в гръб. Мате, видя ли го Даша? Какво? I just want to go for my dream. You and I had to say goodbye. Те играят с SG. For my dream. То нашия даун на един. Какво? Боби, внимавай, че има едно много опасно АВП. Боби, Б, според мен. Да, беса. Боби, беса. Нашия е на Б и веднага го убиха, защото е слаб на куче. А внимай тук да не те кемпят. Go B! Yellow, go B! Бате, нашия жълтия е много тъп. Импала. Ти видя ли го това? Чай, той дъбъл кил нали ги? Аз не знаех, че така мачка дъбъл. Леле, това беше много смешно. Някакво, той иска да го хедшот на един, а другия се изправя и той стреля. И ще ти дам нещо. Къде си? Ето. Те не са хора, това са прасета. Мидъл АВП. Мидъл 2 АВП-та. Мидъл 2 АВП-та. Мидъл 2 AVPs, guys. Нашия какви снайпове му дава на пича. Ама и то много яки снайпове. На мене ще ми даде. Боби, помощ мидъл. АВП. Къде е той? Аз да си взема нещо хубаво и те ще ме убият веднага. Е верно. Бата, аз един път си взех дигъл и си казвам, аре малко дигъл да подсъкам и им набих 5 глави на всичките. Един по един. Аз някакво съвсем несериозно просто си взимам дигълче и така да му се покефя и те пичовете им бият 5 глави. Палас.
Боби, палас гледай. Кажи ми ако се покаже. Той беше бомба. И аз не искам да се разправям, искам да си свърша играта. Дет? I have bomb, guys, I have bomb. Тя къде е бомба? Ето я. Я ти гледай оттам, аз ще гледам от тук. Ето, готово. 3 на 5. Аз сега си направих първия кил. Бате, Зари не се прави на американец. Да бе, сигурен съм. Това че учи немски не означава, че е германец. Бате, той че тя да каже това, че учи германски. Гледам. Мидъл. Мидъл. От мидъл дойдоха. Уби го. Браво бе, Филипска. Вземи му калашника, той е с калашник. Боби, той беше с калашник. Като моят скин, само че се стикер. Сега хора, като отидаме терористи, ще ви покажа моят скин на калашник. Как не го уби? Ако не е тайна. Да, бата, те всички бяха палас. А шо почти всички от другия отбор са жени, ако не е тайна. А защо искаш да ме кикнеш? You are gay, motherfucker. Bro, you are useless, but you... Как беше? But you want to kick me. You are useless, but you want to kick me. What the fuck? Верно ли? Useless е. В моите очи е useless. Там убих някакъв с нещо. Стой, Боби, ела, то си вземи оръжие. Какво имаше? Това е само SG. Идвам. Къде беше той? Бате, то къде се е качил? Слаб ли си, бе? Как казвам? Ти слаб ли си, бе? Ти слаб ли си, бе? Bro, you're useless! АВП! Някой ми дропна АВП, брат! Сега който го е дропнал! Бате, пиче дропна АВП! Това жив ти е дропна АВП и сега с 0 долара! Текеш! Айде да ти е тъпо. Абе, какво ме стреляш, бе? Аз съм с АВП-то. Нали знаеш, че аз с АВП-то, ако те е гръмна? Так и там. Чуваш ли го педала, какво говори? Идвам. Пази се, бе! Това беше много мазно, между другото.
А ние как и ти си с скаут, аз съм с АВП. Направо сме най-добрите. Така. Къде? Не успях да се обърна на време. Сега... Да, нашия принципно е най-разумно да сейвна. Ай, взема си АВП. Аз гледам палас. Аз гледам палас и те ще са мид. Ама разбира се, брат. Веднъж няма да отида мид, те ще са на мид. Аре, покажи себе. Как? Спамя си. Боби, ако искаш ми вземи АВП-то. Window. Window АВП имаш. Ето го! Минус един патрон, да знаеш. А Боби, на тебе колко FPS ти върви? Майко, дано не се вижда на това колко ми е FPS. Вижда ли се на видеята? Ох, добре. Чай по-добре и да не казвам на колко FPS ми върви. 10! Не, няма да го кикваме. Бате, това нашия иска всички да ни кикне, гледай го! Бро, стоп to кикас! Само аз ли отидох, бе? Очевидно, да. Иначе се връщам. Какво да правя? През палас ли да мина? Аре, през палас ще мина. Пате, Боби, защо си с това, ама? Я видя тук някъде USB. Не успя да стигне, дори и да има. Абе, аз от терористчетата малко по-добре се справям. Виж, един кил повече. 4 кила съм, Бата, и сега си... Да, то ти си трайхард. То ти си трайхардър с калашника. Знаеш ли къде ме кемпеше? Ей, тук ме кемпеше един с галил. Това нали няма ми набие демидж, коя. Умря ли? Не, жив. Бате! Има, Боби, под тебе един те кампи. Под тебе има един. На кашона. Ма не читваме, аз му казвам откъде ме уби.
Бате, Боби, ти си искаме всичките патрони за тоя. Стесни го... ето. Я. О, калашник, по-хубав. Ето хора, вижте ми скинчето на калашника. Сафари меш. Аре, Боби, да цъкам ли калашник? Не. Няма да цъкам калашник. MP7. Ей това оръжие, между другото, мога да кажа, че е с лек еймбот. Буквално, много пъти съм убивал, така напроизволно съм стрелял и е оселвал хора. Просто мога да си кажа, че си е с чист еймбот. Сега, тука, пак ли това кемп? Да, на кемпи. Добре, yellow plant. Ще отида да му това. Сори, бро, сори. Абе, пент се. Охо, абе, пент. Аз съм тролер. Аз съм мидъл, че взех АВП. Мидъл е клир. Идвам от мидъл към вас. Аз тук един го габя. Убих го. Green plant. Аз да си взема ли калашник или да остана АВП? Айде ще остана АВП. Че аз го взех от миналия рунд. Аз колко кила съм бе? 5 кила. 5 кила си 5 кила, брат. Try harder! Да бе, то нашия не че е с 16. Ба, това ръшна! Само аз ли бях палас? Аз за какво отидох палас? Палас има един ръшка. Нашия къс, пиздят. Къде е бомба? Бомбата е на мидъл. Боби едно в едно си. Защо? Защо? Бате, тази жена ти казвам, праща ми номера ми да ми звъни да играем 2 в 1. И ще викне и брат ми. Бате, той брат ми ще я бие сам. Той брат ми ще ни бие мене, тебе и нея сам. Просто try harder. Ела с мене палас. Боби. Добре, няма хора палас. Гледай го! Бате, това пак кемпи underpower. Бате, ама те, ако спрат да кемпят, знаеш колко хубаво ще бъде? Добре.
Абе, Боби, ти имаш ли си някакво интро такова или просто си започва с здравейте хора, а не като например на Еленко? А? Да бе, идвам. Ама ме изчакай. Давай, ръшкай, ръшкай. Тука съм. Отивам в кичън. Ще ги оправим. Първи. Бате, вторият ти е тука. На малко. Свали го. Браво, бе. Отивай да спасиш бомба. То няма време. Дефюз. Какво да дефюзвам, бе? Що да дефюзвам? Той другия е сейвал. Аз съм 6 кила. Боби 6 кила, добре ли е като за мен? Принципно, сега хората много ще ме нахейтят за момента преди малко, където я стрелнах в последния момент. Аре пак бър. Или не, къде? Да, давай, аз ще мина отдолу. Нашия минава през палас. Само ме е страх. Оня... Извинявай. Бате, само аз и ти ли всеки рунд си купуваме калашник? Аре давай, бе. Би, гайс, ръж би. Да си отивате на мидъл. Ние ще им клирнем по. С мастер хакер. I'm very stupid. Кой си намери АВП-нце? Тук с нашия стреля някой. Той е бил палас! Човек, моля те нашия да ги клъчна. Не бъди useless. Не бе, сега ме убиха на. О, матчпойнт. Боби, матчпойнт. Нали знаеш на матчпойнт какво се взима? Не, това оръжие е добро. Ембот. От всякъде. Бате, чист ембот ти е това.
Сега ти предскажа ли да те кълнадам? Загубихме. Спираме. Също така, както чухте от RTM Go, аз също спирам и до нови срещи. Чао!